Махни я тази топка, бе. Махни я тази топка. Браво! Браво! Манчико, бе. Давай. Така. Малко да загреем. Те. Айде пак малко разтягани. Разтягани. Хубаво. Браво. Пак. Браво. Айде сега малко. Айде сега малко. Така. Така. Малко разтягани. Така. Така. Давай, разтягай. Резултат е разтягай. Разтягай. Така. Другия крак сега. Другия крак разтягай. Другия крак. Така. Айде сега малко така. Давай. И така, държи краката. Държи. Давай, държи краката. Айде сега малко така. Така. Държи на место. Браво. Айде малко цяло кръпка, малко така. Така. Разтягай. Държи кръпка. Така, държи кръпка малко. Напред. Назад. Така. Браво. Не знам, айде, давай. Да, малко тягани пак. Давай. Сега така. Виж краката така. Виж силно. Така, клони крака. Браво. Пак. Браво. Дай ръка на татя. Дръжай, разтягай. Не, клони краката тук, виж. Тук, виж татя не малко. Виж и тук. И разтягай. Давай твоя крак, дигай и разтягай крака. Хубаво. Клони го крака. Клони крака там. Разтягай. Така. Браво. Айде сега другия крак. Другия крак, разтягай. Тук, ръката отдолу. Разтягай сега. Разтягай. Давай. Браво. Малко место. Айде. Давай стопката, сега почваме. Давай. Браво. Държи. Бързо. Браво. Силно сега. Подай на тати. Силно. Браво. Айде сега моли. Силно. Браво. Пак. Браво. Пак. Силно. Браво. Така, спираме. Силно. Браво. Ето, спираме. Силно. Браво. Yes. Силно. Давай. Браво. Силно. Давай, движи така. Движи на място. Сядай така. Така, движи. Браво. Така. Давай, браво. Движи на место. Така. Давай. Браво. Станимир, елате насам. Браво. Там много свети слънцето. Давай. Браво. Иди на место така. Давай, еланата. Тук. Давай. Движи на место. Давай, силно. Движи на место. Браво. Пак. Давай.
Кажи на оператора. О, така, виж така ще прави. О, браво, кип. Браво.